Луѓе, моментално се снимаме и сме на шичарата на ски лифтот. Како сте Венера, Деяна? Много хубаво. Сега моментално Деяна и Венера летат. И така на Наки. Много хубаво си. Да, видно, Мими. Айде, Мими, ти мене. Държи телефон да не падне. Супер, от тук сега моментално ние са най-годно. Моментално ако ми залена ръкта така. Болен тук. И сега моментално ние са на шичарата. И не, много. Сними Мимите и фото бива. Ако се сдърва ръка, да го айде да видите. Как иначе да съдирам? Видне. Дружеството пред нас! Дружство! Ма ме, завъртайте се! Маяйте ръце! Ма найде ръка снимме! Сузум, ей да ми падна телефона, да има ке ма снима мене. Сниме кръвцата на нашия. Айде, снимай на нас! Айде да се снимме! Тека сте. Не можем да най-добре, като ми се тресе. Малко се тресе ръкта, аз съм с ръкавици. Мано не я ядам. Храна ми трябва, храна. Гладна съм като куче. Много е хубаво. Човек да ми дадат ки го изеда. Само не мене. Канибалист. Знаеш, че сакто не са снимни бе. Ай ки се възможно. Ай, стварно. Шо не може? Лелере. Сега не е толкова ладно, преги е пенгаш. Да нас сливнат. Ми са байле бе. Сега летме съвместно. Литама. И снег ще върне пус. Мале, Пато. Пато го нема, Пато. Да снима, може ли? Ако не е. после как и се сваля? Гледам другият камерман, ка носи ръкавици и ще не му се тресат ръцете.